guys. Да сме там 10 вече да съм се прибрала. Wow. In the Bulgarian streets and going in the shop for a new shoes for me. Well, I speak English much easier than Bulgarian. Just kidding. In Bulgarian streets are one of the most beautiful streets in the all countries. Нали, хората са хора. Та има тук ресторант, ако се вижда. Такива табели съм виждал навсякъде. Едно, вижте хора, има вече тук автобуси, туристически автобуси, всичко предлагам, да. Сега минаваме по този парк, който се счита за парк Рибница. Да, мисля, че така се казваше парка. Много хубав парк, много пъти съм минала покрай него. Чакайте, много хубав парк, нали? На мен лично ми харесва, само че тъй като не виждам. Вижте като хълмчета, птичките си пеят. И какви други още глупости. Направо великолепен парк се вижда. Даже ще има малко и площадка, но някъде найди колко си метра от нас. Добре, тъй като не виждам от слънцето, искам да ви покажа няколко много хубави туристически нещица. В смисъл, аз не искам да снимам кой сладката, много хубаво са. Чакайте само. Ето и самата площадка. Много хубаво са. Чакайте, аз от телефона не мога си заснема къде е площадката. Ето и самата площадка. Надявам се да вижда. Тук има още много. Как да опиша? Ето. На тази площадка като малко мисля, че сме ходили. В смисъл. Да. Мамо, имаш ли спомен дали сме ходили на тази площадка като малки? Да, ние ходихме и на ресторант. Ние на ресторант ходихме. Коя? Там, защото има... Да, защото... Виж, тук има и футболно игрище, надявам се вижда се. Не беше ли преди тук? Къде ли да минем до цялото толкова? Вече тук хора, вече на едно място има гълъбчета, сме ходили. Чакай, ми загацай телефон. Не искам каси. Как си проваля? Аз проваля влога за една площадка. Вижте, малко и голямо. Или по-скоро средно. Чакайте, вижте ли са? Това някакво училище ли е? Да. На твоето време силно е било по-хубаво от моето. Все пак 19 век, аз 20 век си била ученичка. Сега сме 21.
Аз не хода на практика, защото нямам кола. Така си беше. Ами хора, един ми свиркваше там за една кола. От кола, да. Аз не мога да си направя пътя. Дори не съм записал това, което исках. Обаче сме вече в магазина за обувки. Също ме дистърби, аз не мога да записам. Добре. Харесахме си едни пели, такива. Ето тук. Не точно тези, те вече са в кутията, за да ги платим. И там, вижте какви чантички. Ами хора, взехме вече там това, обувките и да ми е, че се до белички тези, които мечтах. Сега намирахме тук до един магазин за баница.